Добър вечер, уважаеми зрители на шоуто на Слави и честита нова година. В началото на всяка година човек трябва да обърне взор назад и да види какви ги е свършил и да го е срам от това. И понеже срама, както и отговорността, трябва да се носят колективно, тази вечер аз съм с част от моите колеги, от моят колектив, който имам честта да работя. Това са моите колеги Ивайло Вълчев и Светослав Митев. Колеги, здравейте, честита нова година. Честита нова година и на вас. Кажете ми с каква цел седите тук като... Ако мога да продължа изречението, с което започнахте, че човек трябва да се огледа да види какво е свършил и да го е срам от това. Да. Искам да цитирам специално за вас и за всички нас френската класическа мисъл, че не е лошо по време така на по-ранните си години в живота човек да върши неща, за които след това да го е срам да разказва, но да му е приятно да си спомня. Аз никога не съм правил неща, за които да ме... Извинявайте само, сега кажете същата мисъл на френски. Понеже знаех, че ще ми го кажете, се подготвих. Je me le ferai de mon coquereux. Горе-долу така звучи. Кажете, господин Митев, защо сте се опънали тук на моето диванче, на което обикновено сядат хора, които имат съзнанието какво правят тук, докато при вас съзирам, че нещо... По три причини. Първо, защото тази мебел е нещо изключително удобно и приятно. Радвам се. Второ, защото искам да забележите и да оцените факта колко сме свежи след празниците. Тоест, след как празниците... не излъчваме абсолютно никаква умора. Никаква. И как сме прекарали цялото това време в изключително цивилизована атмосфера, Правилно. ненаситена с съответните пороци, които са характерни за тази празници. част от годината. Да. И на трето място, все пак, аз ще ви кажа нещо на френски. La terre est bleue comme une orange. Земята е синя като портокал. Това е първата сюрреалистична метафора, която се е появила някога и тя принадлежи на Пол Елюар. Ще направите ли анонс към видеото, към което се стремим всички Мисля, че заедно, господин но вие не Митев върви на там. Този стремеж е напълно оправдан. Искам да ви кажа, че освен мен, в нашия творчески колектив има още едно прекрасно живо същество, което ви вярва, което ви обича и винаги е готово да разговаря с вас. И сега, може би е момента нашето зрение и сетива да се насочат към кадрите, които ще покажат това прекрасно живо същество, на което дължим толкова много любов, почит и утеха. Имаме чувство, че нещо ти липсва така като атмосфера и като съпричастна душа. Винаги знам, тия неща започват и свършват гадно за мен. И смятаме, че имаш нужда от сродна душа, Да. която да те разбира. И мислиме от утре сродната душа да бъде пред теб в студиото. Постоянно. Да си свиквате един с друг. Да, и ще помоля сродната душа да влезе. Това, господин Трифонов, е папагал Ара. Истински. Гледай. Между другото, това е говорящ папагал. Ара са говорящи папагали, което означава, че може да си говорите. Той говори ли? Той е мъничък още, но ще проговори. Тоест трябва да го уча да говори. Да. Ами да. Добър вечер, уважаеми зрители на шоуто на Слави. Добре дошли, казваме на вас, скъпи гости, които сте дошли да ни... Какво? Това ли ти е първата дума? Поздравявате. Поздравява. Какво каза? За пръв... Под първата буква от азбуката. Мисля, че снесе. Пиле! Как си, пиле? Издава, уважаеми зрители, той като не е при мен тук, понеже сценаристите така много държат да общуваме и да му говорят, при нас горе, откъде знаете какво значи горе? Точно така, офис имаме и той стои при нас с сценаристите, по цял ден го учат някакви неща, но той издава такива звуци, а от време на време, понеже му отворена клетката, излита, блъска се в прозореца и след това се насира веднага. След това аз го взимам, не, съвсем сериозно, взимам го и се опитвам да му говоря, да го галя, той се насира втори път върху мене. Тиче вирус, хашпет, едно. Кажи нещо, бе, бролер такъв. Мога ли да погая това? С недей ще захапе. Хапе ли? Сериозно, но хапе и кълве е отвратителен. Я да видя. Отношение. Казах ли ти? Казах ли ти? Това куче ли е, бе? Какво е това нещо? Пусти. Казах ти! Май...
Мога ли аз да му кажа две думи? Не, няма да му кажеш. така да влезе. Не, няма седни. Няма да е нещо. Казах ти, че ще захапе. Предупредихте. Не вярвах, че такъв Ами кучер. казах ти, сядай. Казах ли ти, че ще захапе? Ужас, бе. Двата пръста ми ги фана. Само две думички, Не, само няма нещо. да му казваш нищо. Илена, тебе ще намериме гадже. Ще ти намериме гадже след време. Уважаеми зрители, сега следва нещо, което обикновено не искам да ми се случва. Защо е необходимо сега такава грубост? Всички са груби към мен и ти включително. Да, мамин слава. Значи, Боре, Да. искам да ти кажа... Я дай да отворя Ставай, тази бе. бира, папагал. Бастун, я отвори тая бира. Отвори бирата. И без това приличаш на отварачка. Дръж, дръж. Я чакай, Дръж, бе, Бастун! Ела, моето момче. Шише, тук съм си взел нещо да използваме, че го няма шефа, Да го научиме. да го научиме на Ела нещо тука, полезно. Слушай, пиле, Виж, ето, усмихва се. Гледай сега, виж. Ето, моето момче, вземи. Дръж. Ни дума, ни вопъл, ни стон. нищо той слуша и запаметява. Комунист! Радвам се да видя моя скъп приятел Папагала. Прекрасно е, че ние българите не сме чуждопоклонници. Шефе, я му обърни внимание малко. Я го виж, Той се е папагала. маскирал. Каква е тая Май се гарга, е бе? маскирал, ми се е напил. Не трябваше. Кой ми е смилил Папагала, бе? Къде ми е Папагала, бе? Идиоти! Къде е пилето? Това по-бързо ще проговори. Как можете да постъпвате така? Не, ще фръкне тук, ще иде уния с рума, ще стане мазъл. Тя не е питомна като пилето. Мисля, това е пилето, ама малко леко попинала и не контролира. Леко е много, едва доловимо. Несете ми Папагала и махнете това същество. Аз искам Папагала. Веднага сериозно, кажете, на третата който година ми е горе-долу. сменил Значи, Папагала, преди да изтече договора, ще каже нещо. А може и след това. който ми е сменил Папагала е уволнен. Хубавото е, че Папагала внася, така, как се казва, някакъв нов живот, не само в... Този нов живот се нарича кокошинки. Така ли се нарича? Да. Не знаех латинската дума за това. Внася нов живот и тук в студиото и внесе, как се казва, една нова вълна на конкуренция. Хората, които тук ви обкръжават по време на предаване, имам чувство, че изпитват една лека ревност, че отделяте повече време на Папагала, а не толкова на тях и се опитват да привлекат така вашето внимание, Нищо не разбирам. да разказват истории, интересни, с които да впечатлят Какво имате зрителите, предвид, вас. господин Вълчев? Ами имам предвид, че в това студио не само вие разказвате истории, по някои истории разказват и други хора. Някак си исках да го вкарам в една конфликтна и конкурентна среда, това разказване на истории, затова тръгнах от там, че... Получи се прекрасно. Да, затова тръгнах от там, че Все всъщност повече не мога да разбера какво искаш да кажеш. искам да кажа, че в това студио интересен не е само Папагала, има и други неща, които обаче... Добре, бе, дай конкретно, моля те. Говорим за историите, които се разказват в това студио, които разказват музикантите, годжи, смешни истории, които според мен вече са достатъчно, за да напълнят може би 1-2 часа филм, но сега ние ще видим само една малка част от тях. Значи, двама приятели отишли в един публичен дом. Да, Искали да си вземат момиче. да. Всъщност не се знало какво искали да си вземат, защото малко тук се пообърках, ма няма значение. Излеза собственика на... Вици ще разказваш или ще говориш? Виц, слушай сега. Излеза собственика на публичния дом и каза, Аз изберете знам го, си... това виц е ужасно тъп. Добре, млъкни се. Мълчи. Слушай се. И изкарал 20 момичета собственика. Вица е и каза, тъп много. Добре, няма значение. И казал, избирайте си момчета, 20 момичета, има каквото си изберете. И те казали, не, ние момичета не искаме, гей искаме да бъдем.
Той казал, как гей? Нямаме гейове. Те казали, ние 10 000 евро мога похарчим да сме с един гей. И той собственик казал, 10 000 евро, няма проблем, аз за една вече се прежал. Един приятел казал на другия, видели бе, ще намериме, пари нема. Принца по принцип пушил весели цигарки. Принца по принцип. По принцип пуши весели цигарки. Пуши принца весели цигарки. Да. И отива скоро и жабата го поглежда и казва, ако ме целуне, ще стана принцеса. И той дръпна. Що ти така ме кефиш? Едно 16 годишно момиче се прибира вкъщи и вика на баща си. Един батко ми каза, че ако спа с него, ще ми купи тия маратонки. Черно-бяло, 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 черно-бяло. Знаеш какво е? Не. Пингвин пада по стълбите. Хареса ли? Гледал ли си кукленото шоу? Там имаш един мечока Фози. Ей, това си ти. Този дет разказва тъпи вицове. От 12 години съм така, ма си мълча. Черно-бяло, черно-бяло, черно-бяло. Между другото го прочето в книгата ти. Един бургазлия намерил на улицата буквата А и казал А, Б, В. Моля? Мъж и жена си говорят и жената пита мъжа. Добре, аз ако някой ден почина, ти ще имаш и много гадже. Той каза ми, много вероятно да имам. Добре, това новото ти гадже у нас ли ще иде? Той каза ми, сигурно. Добре, в моето легло ли ще спи? Той каза ми, може би и в твоето легло спи. Тя попитал, добре, да ще ми ползва ли стиковете за голф? Той казал, не, левичарка е. Един човек знал, че в Монтана има супер птицеферма. Даже Айде знал сега адрес. за Монтана да не говорим сега. Да, така е вица. Да. Знал, че има супер птицеферма. Адресът бил Монтана, улица Балкан, номер 4. И влиза човек в един ресторант, казва, искам едно пиле да ми донесете. Обаче от град Монтана, улица Балкан, номер 4. Аре, бе. И той спомни човека нещо изперкал. Носи му едно печено пиле, той взима пилето, обръща го, бърка му с пръст в трътката, вади. Казва, това не е от Монтана, от улица Балкан 4. Парете ма на луд, това е от Пазарджик. Носят второ пиле, пак печено, взема го, вика, това е от Монтана ли? Сигурно сте от Балкан 4. Сигурни сме. Обръща го, пак бърка. Пичове, парете ма на луд, това е от Враца. Не е това пиле. И до него един пиян става и каза, брато, я молите се само виж, че съм се напил откъде съм. Айде! Не виждам защо тези неща ви се струват толкова интересни. Нямам представа. Някакъв човек разказва някакви истории. Човека, който разказва история в това студио, съм аз. А когато папагала се научи да говори? Така, господин Трифонов е напълно прав. Не. Защото всъщност гръбнака, ако можем да си представим нашото шоу като един скелет... Опорно-двигателния апарат. Така, това са вицовете. Това е не само всеки това. виц е прешлен. Ребрата са скетчовете. Прешлени скетчове, но съсредоточени около един скелет. Да, в този смисъл. Този скелет... Вие сте тазобедрената кост на този скелет, и така може да която ние разнасяме като едни гладни хумористични кучета из ефира. А сега предлагам да видим някои от най-хубавите ви вербални проявления в областта на хумора. Най-гръбначните вицове. Не, аз съм по от най. Ето, както казва онзи наш зрител, когато ние цитираме, всеки път всичко. Излизате и всичко. А сега излизате и най. Ето. Да видим. Двама приятели, един е каза, какво става, бе, от кога не съм те виждал? Той каза, бе, не бях добре, ама сега съм по-добре. Той каза, защо, бе? Ме отворих един много малък бизнес, много дребен бизнес, сега съм по-добре. Кажи, какъв дребен бизнес, бе? Той каза, бе, сега не ми се говори, малък е бизнес, сега какво се хваля? Дребен, малък бизнес. Добре, бе, кажи, ние сме приятели, 20 години сме се виждали. Той каза, добре, отворих един много дребен, много малък бардак. Той каза, бардак ли? Той каза, да, бе, малък бардак, дребен, много, но добре печеля. Не съм оплакнал. Какви услуги предлагаш? Той каза ми, свирка 20 лева, отзад 30 лева, ако свирка и отзад, мога да направя отстъпка 45 лева. Добре, отпред не предлагаш ли? Той каза, нали ти казах, много дребен бизнес, за сега съм само аз. Той прасета отиват в един ресторант
Идва сервитьор и казва, какво си поръчате? Едното прасе казало, за мен е ни наш чесън. А другото прасе казало, за мен само лъна, че ще ходя на една среща с едно гадже. Македонски вид за испанската крава, какво казала на тревата? Казала, кепаса! Господ разбрал, че нещата върват много зле с джипитата и слязал, направил се на джипи, служил с табела доктор Богоев. И влязал един куц, проходил. Господ направил, там проходил. Влязал един глух, Господ направил нещо, той не почал да чува. А трети чака пред кабинета и пита тия двамата. Как е новото джипи, бе? Добре ли е? Те казва, нищо не става, едно кръвно ни не е измерил. Някакъв отива в Родопите, влязал в една кръчма и казал да си поръча, дай някакво меню. Човекът казал, ние тук манджите ги разказваме. Той казал, добре, кажи какви салати имате, разкажи. Тук имаме тракийска салата по-родопски, имаме шопска салата по-родопски, имаме и зеле с боб по-родопски. Той казал, добре, дай супите. Тук имаме шкембе чорба по-родопски, имаме пилешка суп по-родопски, имаме и таратор по-родопски. Тогава, добре, дай основни. Тогава имаме пилешко печено по-родопски, имаме свинско по-родопски, имаме агнешко печено по-родопски, имаме и калмари по-родопски. Сега всичко тук разбираем. Тия калмари къде ги ловите? Казва, не знам, един сюнечия не ги носи. На който го разкажа, вече не яде калмари. Срещат се двама на някакъв... Не знам, некъде се срещат, не значение къде. И един казва другия, докторе, не ме ли помниш, бе? Той казва, не си спомням, бе, докторе, аз съм, бе. Той казва, не помня кой си, бе. Докторе, ти има хемориди, ти ма оперира от хемориди и ма оправи, бе. Доктора казва, я се обърни, бе. Той се събуй, гащите, бе, събуй. Иване, ти ли си, бе? Къде ходиш, бе, Иване, бе? Велик вид, спомните ли, при много години го разказах, дето малкият Иван, дето писал писмо до дядо Коледа. Помните ли? Писал писмо до дядо Коледа и случайно писмото било разлепено, една от служителките в почтата го отворила и вътре малкият Иван пише писмо до дядо Коледа, пише, скъпи дядо Коледа, аз съм от семейство, което ние нямаме много пари да си позволим и аз не искам играчки за дядо Коледа, много искам да ми изпратиш за Коледа зимно яке, зимна шапка, зимни обувки и зимни ръкавици, защото ще умра от студ, много ми е студено дядо Коледа, съм ти много благодарен, ако ми изпратиш тия неща. И тая се разчувствала, събрала всички колеги от почтата, прочела писмото, всички взели, дай съберем пари, му купим на това дете от името на дядо Коледа, това дет го иска. И събрали пари, обаче събрали пари, купили му яке, шапка, обувки и не стигнали пари за ръкавици. И те изпратили това от името на дядо Коледа и след това Иван пише писмо обратно от дядо Коледа. Тя събрала отново служителката и чете писмото. Скъпи дядо Коледа, благодаря ти, че ти ми изпрати за зимата топла шапка, топли обувки и топло яке. Аз съм сигурен, дядо Коледа, че ти ми изпратил топли ръкавици, му ние гадове от почта са ги откраднали. Видели. Някакъв влезал при сексолог, доктора, с една диня огромна. Стоварил е и казал, абе, много я обичам, обаче напоследък не мога да намеря къде е Ж-точката. Човека казал, как бе, дините нямат Ж-точка. Човека казал, хей, палавник, аз говоря за козата. Динята е за тебе. Това студио тук през тази година, освен Папагала, се появиха още нови неща. Господин Андреев, този наш малък, млад колега. Господин Андреев е великан. Този малък на ръст, но великан в Господин Андреев е великан. Се здоби със своя сценична партньорка. А скоро ще се здобие и с нова. скоро ще се здобие и с нова. Повечето от нас имат деца и знаят, че децата са в състояние да реагират по най-неочаквания начин на неща, които на нас не се струват банални, събития, случки, хора, които ние просто сме склонни да приемем и да подминем и така. От децата може да чуеш коментари, които да ти отворят очите, да ти дадат нова гледна точка и дори искрено да те развеселят. Разказвах ви наскоро за моята малка дъщеря, как се опитвах да я развеселя в някакъв момент, в който тя учеше и беше твърде нервна
Ти искаш да я развеселиш? И аз се опитвам да я развеселя, защото нали, тати работи хуморист. Разбира се, тати като хуморист. Тати може във всеки един момент да внесе непринудено веселие. Тати ще ти донася добро настроение. Да, и тати се опитва нещо да весели. Тати ще те забавлява. Тати се опитва, нали имаш сега тихо тук, тати ще те забавлява. Тати ще прави смешки. При което изнервената ми щерка така погледа и каза, тати, опитваш се да си смешен и въобще не си смешен, което като погледнеш отстрани е толкова смешно. Аз мога да ти кажа моята мотивация за тези деца и за децата по принцип. Тя е, че всъщност, колкото и да звучи тривиално и клиширано, ако има нещо, което да предизвиква у мен в последните години надежда, че чак пък не е всичко такова, каквото усещам песимистично и така нататък, това са децата. Много си прав. Наистина. И гледайки тия деца и показвайки ги по телевизията, и този кастинг, който направихме, и господин Андреев, и госпожица Тереза, всъщност някак си всеки път казвам на себе си и на зрителите, че всъщност не всичко е загубено. Истината е, че трябва да се правят повече деца. България има нужда от повече деца. Веднъж като бях с дядо ми Илян. С дядо ти кой? Илян. Илян, дядо ти Илян. Ходихме в един рибен ресторант. Къде бе? Добре, няма значение. Къде е? И какво стана? Там имаше един мъж и една жена и ме познаха и ми искаха автограф. И като им го написах, и те си тръгваха и казаха, че това след години ще струва милиони. Браво, бе! На колко годинки беше, когато за първи път се влюби? Малко е личен въпрос, но нищо. 23. Не искам да коментирате нищо. Какво ме попита? Кога съм се влюбил за пръв път? Не, на колко годинки беше, когато се влюби за пръв път? Мисля, че на 41, но... How are you, мистер Андреев? I'm fine, thank you. Okay. I'm fine too. What you do it here in this moment, my friend? What? Excuse me? No problem. No problem. We speaking English another day. И децата не ми разбират английски. Гледай какво става. Защо винаги си толкова строг? Даже дори първия път, когато дойдох тук, да ти призная честно, ме беше малко страх. От мен ли бе? Да. И защо? И после като се запознахме, нали видя, че няма... Но разбрах, че не си такъв човек. Но разбира се, не съм какъв. Чакай, не съм какъв. Какъв не съм? Не си такъв човек, добре? Не си лош човек. Добре, не съм лош човек. Ходил си на една твоя съотборничка на рожден ден. Да. Как се казва тя? Да. Митко, как се казва съотборничка? Казах. Как? Да. Дара! Аз чух само да. Искам да ти предложа смяна на местата. Каква смяна на местата? Ами, ти идваш на диванчето до Митко, а аз сядам на твоят удобен стол. Добре, давай да го направим. Да седна ли до Митко? Да. Очилата ще трябват ли? Не, няма нужда. Добре, окей. Аз ще седна до Митко, а защо? Какво е удобно тук. Какво си мислиш ти? На гости ми беше Фабио Капело, велик треньор. Чичо Капело. Не знаеш кой е той? Знаеш ли кой е той? Ами ти тук ще каза. Браво. Ако беше роден... Добре! Без чорапизъм. Не е нужда да търси. Нямам. Сега искам да обърнем поглед към един друг много важен елемент в нашото шоу, а именно танца. Само с уважение. Само и единствено с уважение. Не, само с истинско уважение, което строи от погледите ви.
когато говорим за танци, ние сме преклонени, уважителни, респектирани. Вътрешно и неврофизиологично аз се чувствам преклонен пред танца. Защо искаш да говорим за танци? Защото на мен ми прави изключително силно и уважително впечатление, господин Трифонов, как в рамките на десетилетия и половина дамите от балет Мага Данс запазват една удивителна физическа форма, как всяка вечер те са красиви и забавляват естетически със своите танци зрителите. Това как изненадва ли? Не, това не ме изненадва. Това може само да ни радва, тъй като в техните танци има изключително разнообразни елементи. Елементи от художествена гимнастика, аеробика, каланетика, понякога кинезитерапия. Имам предвид, че... Ти някакъв анализатор на танци ли си? Каква кинезитерапия, каква каланетика? Когато човек Ние да не гледа сме да сутрешно танцуват... предаване, събуди се и танцувай. Когато човек ги гледа да танцува, той сам се чувства раздвижен. Някак се сгрява. Дамите от балет Мага Данс донасят този необходим сексапил за вечерно шоу, който ред колегията не е в състояние да внесе по никакъв начин. А останалата част от сексапила донасяте вие. Не. 50 не искам. на 50. Не иска. Тази ирония е ненужна. Вие започнахте разговор за дамите и за Мага Данс, не знам защо. Не, това не за никой, че вие сте сексапилен мъж. Защо отбягате тази тема? Понякога ми е неудобно да присъствам на вашите разговори. Ще те ръгна с тая химикалка. И ще станете жесток. Но все така сексапилен. Престани. Дай да говорим за това, за което си тръгнал да говориш, защото вече се чувствам... Нека да видим видеото с прекрасните танци на балет. Освен тези красиви жени, при вас в студиото почти всеки ден тук на това диванче сядат и едни други жени. Кои жени? Които в общия случай дори не са и толкова жени, ако погледнем технически. Имаш предвид образите на моите колеги актьори. колеги актьори, да, на нашите колеги актьори. Това е една много важна част от гръбнака, за който говорихме преди, изразявайки се чисто. И те са много... Те са хрущялите. Те са много важна част от това, което правим, защото... Те са пети лумбален. Защото всъщност при нас хем е ток-шоу и теб ти гостува образа на някой политик или измислен образ, който се изиграе от прекрасните ни колеги актьори, а след това ти гостува реален образ. И много често и двата са събирани, да не говорим Йорданка Христова и нейният образ на Йорданка Христова или всякакви подобни да не... Може би това е супер хубава метафора за обществения и медийния живот в България, когато понякога не знаеш кои са истинските и кои са измислените неща за истинските хора. Така че виждаш по някой път образите на актьорите, актьора в образа на политик казва неща, които реалният образ много иска да каже, ама няма как да каже. Не, то истината е, че всъщност вие измислихте тази формула преди години, когато стартирахме въобще с това телевизионно шоу, защото наистина искахте тези герои да казват други неща, а не тези, които говорят стандартно, които в повечето случаи са кухи фрази или някакви безинтересни, или пък не си признават, или пък не казват един куп неща, които на вас ви се иска да кажат. В скетчовете, които са в предаването, ние следим камерите, които всяка една камера отдолу. Може да покажете, колеги, да видят отдолу зрителите, че под камерата има екран, на който ние наблюдаваме това, което се вижда. Благодаря. И отделно аз имам един екран, който е тук вътре в бюрото ми. Още един екран. И общо взето от всички тези екрани аз добивам впечатление кого и по какъв начин давате. Ето го, екрана е тук вътре. Тъй като не е достатъчно професионално да се смееш, когато ти е смешно, би следвало реакцията да е у зрителя, а не от теб самия. В повечето случаи се предпазваме. Тоест, когато се разсмиваш и се държиш, да го кажем, непрофесионално, се стремим да се предпазваме. Невъзможно е, когато си наживо, тогава няма как да се предпазваш. заинтригувахте с нещо, господин Митев, защото взе тази поза. Искам да кажа само, че понякога откровено смея, но на мен ми е по-лесно, защото съм водещия. На мен, за разлика от колегите, е много по-лесно, защото аз съм водещия и може такава да ми е реакцията. Просто се смея. Но на тях, в рамките на образа, който играят, не е логично той да се разхили изведнъж или по-точно не е в самия образ това. Така че при тях е по-сложно. Понякога е смешно, понякога е непрофесионално. Стремим се
да приемеме тезата, която е обективната теза, че е непрофесионално и гледаме да го избягваме. И затова това са такива телевизионни гафове, а не нещо, което е стандарт. Имало е случаи, в които дори образите на актьора в образа на политик понякога път дори оказва влияние на реалния образ. И то не един път и два пъти се е случило. Той е казал неща, които реалният образ после привнася в поведението си. И в доста случаи реалният образ до някъде хората почват да го отъждествяват с това, което играе актьора и да очакват от реалния образ. Който не знам това добре ли е или е зле? Ами, зависи от човека, от чувството му за хумор. Защо вие винаги пресъздавате образа на сравнително едра и решителна жена? Защото няма как да е миньон. Как ти играе миньон, който е много любвеобилен? Кажи ми, русо миньонче с много любов. Предполагам, че естествените дадености на актьора нямам представа. Това. Нека да видим следващото видео. Малко лъхам на честно, ще ме простите, ама... Нали ли ви притеснява това нещо? Дали мога да си пуша? Какво има? Понеже виждам тук едни зрители, елате само. Не. Защото... Не, елате с мен, господин Рашидов, моля ви. Ядох чесън като антибиотик, господин Трифонов. Само, тук едни две дами се смеят, те си мислят, че аз го играя. Кое играем? Че сте ял чесън. Само покажете, дъхнете само на дами. Няма нужда. Не, дъхнете. Дъхнете. Дъхнете още веднъж. Ма няма смисъл. Дъхнете на това младо момче. Ял ли съм чесън? Виж. Евгений, може ли ми да дадеш малко сласа? Да. Ето 52 карти. Изберете си една карта, господин Трифонов. Хоп, току-що картите станаха 51. Благодаря. Аплодисменти. Виждате, ето. Гледайте сега внимателно. С този пръст, да. Така, този пръст. Елате да духнете, господин Трифонов. Ще помоля. Какво да направя сега? Ето, пак отказал, ето, виждате. Къде да духна? Духнете на кърпичката, ако обичате. Ето. Благодаря. И той се очуди и ми пита, ама защо бенефис? Мислиш да приключваш с кариерата ли си? Викам, не. Кариерата си, не кариерата ли си. Той пита, защото за това слагам лито. С кариерата си ли? Казвам, не. С кариерата си ли? Кое не е ясно, бе, Славчове? И не разбирам какво точно искаш да кажеш. Слушай ме внимателно. Какво? Той ми каза, мислиш... Кой ти каза? Абе, Евтим, бе, ти слушаш ли въобще тази история? Слушаш ли я вече? Слушаме, давай, кажи. Знаеш как се ядосвам след малко? Не се ядосва. Значи Евтим ти казва, стегни се. Не. Те ли харесва? Невероятна песен. Дайте си ми очилата, ако е възможно. Как съм? Дайте ми очилата. Бараба, дай си ми очилата. Да, ако обичаш. Дай ми очилата. Ще има да рипам 2-3 месеца. Да, иди там играй. Ще подаря нови. Иди си играй там. Китайски ли 30 си? лева назад. Китайски ли си? Се оправим, не се притесняй. Не искам само да разваляш вечерта заради очила. Да, окей. Точно пичове, нали така? Да, разбира се. Да. С господин Трифонов също се позна. И на мен така леко се препотих заради очилата, но няма как. проблем. Добре са очилата, няма Добре, окей. Важно е ние да сме добре. Да, така е. Сега, много пъти са ме питали, добре де, а как си разбирате кой е мъж и кой е жена в една гей двойка? Да, между другото, това е много любопитно. Менкаме се. Менкаме се, да. Но иначе, ако сега сутрин се събудиш и се чудиш, то е много просто. Който сутрин се събуди с ерекция, той е мъжът. Това беше Мариан Бачев! Какво? Как Мариан Бачев? Ден ти пе! Здравейте и добър вечер. Здравейте.
Къде беше Сергей Станишев днес? От БСП само се хилите. И само се хилите по цял ден в парламент. Президентът на БФС е Боби Михайлов. Искам да кажа, че той беше тук, но се изплажи и точно преди предаването избяга. Но аз искам да кажа, че не избяга целия. Това е единствената легитимна част от БФС, защото ето вижте, тук отдолу е с сертификат, с всичко. И ако може... Ако не ви отива, съм взел... Поне да ви погледна... Бетовен! Така, знаете ли на кой ви приличате? Помните ли професора от Завръщане в бъдещето ли беше? Имаше един професор. Ако искате... Седеш ми с група и искаш да лука, я па съм скръмца и нема да ти дам. Знаят ли вашите, че одиш без гащи, това софиянките немате срам. Глей, имаме една песен и се аресва Америка, а ти имаш 20 албума или една. Кури да се излага, бе! Това беше покъртително. Като ви стане така смешно, чакате ли някакъв момент, в който да може да се отпуснете, да се отсмеете или нямате нищо против да го правите пред зрителите? Въобще колко от нещата, които се случват в това студио, зрителите не виждат? Основно по време на рекламите. Преди малко моя колега Вълчев ми прошепна едно изречение, което беше и ти си го въведи. Въведи си го с най-голямо удоволствие. Да, това малко Кое да въведеш, бе? Трябва да кажа едно изречение, което ще ни покаже какво всъщност се случва, докато хората гледат рекламите по телевизията, какво се случва в студиото и какви събития проистичат тук. Знаеш, че Сашо Роман, когато го издавихме един ден си издавихме. Вие как не го издавихте тогава? Иначе... знаеш ли защо? Трябва да му записваме песен, а той се напил и си загубил тромпета на Централна гара. И ми идват сини обувки отпред, само пред... Да, това беше преди години. Питай Годжи, лъжа ли Годжи? Не, даже тогава беше казала, че съм отидал до тег да го пребивам. Да. Започвай да пееш. Прегледа ли едно, дето Вучков, Юлиан Вучков говори и вика, не мога да ги разбера тия фолк певици, бе. Тя е излезнала пред пълна зала с хора и казва, тука ли сте? Защо приклякваш така непрекъснато? Защото си правих наскоро операция за скъсяване на мъдните турби и в момента са на место. Дай маракасите. Браво. Ето, направил съм нареди маракаси. Айде, дай нататъка! 2. 1, 2. Преди една врачанска вечер звъна на чича ми и му викам... Не се казва на чича ми, звъна на чичо ми. Чича ми. И му викам, можеш ли да ми кажеш някаква интересна история, че ние вече толкова неща разказахме, че не мога да се сетиме за нищо. За врачанската вечер? Да, нещо, което се е случило така напоследък. Да сетиш, той вика, сега не мога да сетам, освен да кажеш за един тук, където му падна една железна тръба на главата от 6 метра и му нема нищо. И аз викам, и какво? И той, това! Виж каква смешна история. Във врачанските вечери разказваме една история за един врабеца. Той е един човек, който всеки ден кърка в начичами кръчмата. И сега като си ходих тук по някакви празници до Враца и го виждам врабеца и той вика, теб трябва да те почерпа. Викам, защо? Той вика, защото от квартален пияница ме направи национален пияница. Забравихме да поздравиме това, бе. Кое е това? Нищо, езък. Утре. Един приятел от Сан Франциско му се радува дъщеря. Та ни е пратил един колет. И затова. Ти чуваш се какво говориш, бе? Да, защо? Това сте го обърнали на бащиния, това шоу, бе. Не е на бащиния, момчето. Приятел ви пратил колет и вие ще го поздравите по телевизията. Що не? Иван утре си купи кисело зеле изгодно и ще поздрави продавача по телевизията. Чакай, бе, Чичо Гошо ли не може да си позволи, дето е олигарх, да не може да си позволи Къв олигарх е Чичо ти Гошо, бе? Олигарх! Олигарх? Чичо Гошо, на колко годишна възраст на олигарх? На 3. Аз така съм се родил, бе.
Всичко в тебе потвърждава, че парата се предава. Брави, пей бързо, айде. Добре, благодаря. Чакай, благодаря, пей. Аз чух бей бързо. Не бегай, пей. Добре. 3-4. Бързо. Ай. Първата. Дали така боли или се лъжеш само? И тъжно ли ти е за мен и за което е било? Даже в нощите слепи, даже и там те няма. Утрото ми донесе те като вчера, но защо? 1, 2, 3, 4. Целуни ме, хайде целуни ме, че ме искаш още излъжи ме. Целуни ме, всяка моя мисъл води ме към теб и сега разбрах, че без тебе живота няма смисъл. Мила, целуни ме, хайде целуни ме. Айде, прибирай се! Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Благодаря ви и довиждане.